След брутална репресия от страна на държавната машина, млад румънски прокурор слага край на живота си, защото е сам срещу системата от зависими магистрати и политици. Един действителен случай, показан със зловеща достоверност. В свят на манипулации и интереси, филмът на Тудор Джурджо пита: защо има недосегаеми, когато трябва да има правосъдие? Гледайте телевизионната премиера на филма «Защо аз?» по БНТ 1.